Здравейте, ще ме гледат, аз съм Димов, премия Микила. И това е 10-ти епизод. След този епизод ще почна по-малко да снимам тази игра. Да. Да направя някой звук. Сапър, правим последен епизод, че нещо ми я гледат. Тук може към 5 дена да направим 4-5. Ако съм бърз. Възможно най-много работи направим. Гледа го дели влога какво прави. 15к. Не, няма да има 15к. Много добре. 12. Да, всеки ме мрази, защо? Не. Чай съм, че мултиплеер аз го нямам. Коръс няма е. Как да стринкай. Това имам трети епизод правим. За няма и 2 минути свършихме един ден. Значи мисля, че може да направим 5 дена. Ще видим. 6000 абоната. Добре. Гледа се сега, гледа се. Трябва да се включи мултиплеера, къде е? Омага. Еха, трябва да си взема. Те не мога да взема. Е, това трябва да взема. Втори и трети рекординг слот. Ой, ще му правя приеменно. Няма ги махам. Yes. Да. Ето за 2 дни 1 ден, значи ще може да направим 5 дена. Сега снимем на Cut the String. 2 и последен. 3 епизода на Cut the String. Четвърти много добре върви. Много. Той има 1000. Единия, другия 2к, другия 5. Точно така, както казах. Да, един daily блок. И така. Я го виж. Майко. 22к. Остава тук, гледай колко пари направих, 1000. Някой може да научи да те дебло. Аз съм толкова богат, може да си купа всяка игра. Давай я на Full Life. Full Life яко. Ба, не ме интересува, че не ви е интересно. Давай яко на Full Life. Има да гледа. Да. Тия влогови толкова ги гледат. Чак ми става лош. Да. Първият клип е най-интересен, разбира се. Разбираем. 4к, това съм доволен, то почти 7. Виж колко можнаха се събват за мен и така, бе. Пуска още игра. Последна фула. Битва са? Публикуване. Доста малко. Май по-добре. Това е 200. Да. 3 дена май моим. Daily Work, много добре. Basic Work, супер. И Cooking видео. Така. След това так с 2 игри и така. Daily Work отново. Много добре, не? Няма да има много, ама 20 000. 13 000. Да, няма да има много. 16, баси. От 8. Да, почти. От това 4. Не. Аз дори не гледам колко време остава. Оп, няма да качваме още на игри. Правим атак. Да. Фриксон. Това имам. Де коментар така се качва. Ония клип с 22 000 гледания, колко ли коментара е имал към 200 и нещо? Сега снимам на игри днес. Аз сега толкова са 3 епизода.
Ти знаеш кога ме харесва да е като правя на различни игли клипови, така мисля. В смисъл, като снимам на един се отмирва. Сега ще видим. Трябва да ми по-така гледаме. По абонатите. Да, май така. Тъй, правим един на... Ета, NC34. Опа. Рекордваме. Едитваме. Тъй. Да се абонират доста хора. Така мисля. 6. 7к. 7. Даже 8. Не. Макаревикс. Мога за още 2 дена мая. Колко точки? 2. Това ми трябва за 3 точки. Още 4 клипа на тая ера. And Fantasy. Трети епизод, много добре. Това е най-добре. Събуде. Добре. Ап един дейли влог. Почти си направил 10к сабскрайбер. Ай, сега ще ги взема. Не, няма да е от сега всъщност. Това може да Много добро. Днес като започва, с колко започва днес? 500, брат. Гледай какво става, май. Дали ще има 20к отново? Не. Не, 17, 18, 19. Не, почти. Топа. Да. Виж го какъв е смешен, бе. Още един 50 ден вече. Боже. Може да ти пусне. Интересен ли ви влога майната ви? Това пак ще събере на огледания, така че направим. Basic с Daily и нова игра. Ще пуснем на супер... Не. Need for Speed. Need for Sleep. Daily влога трябва има много, макар и да не е интересен. Да. Много супер много гледания. Добре, на 9 15. 18. Добре, а е 5, 9. Още един на Need for Sleep. И ще можем още един ден. И ще почна порядко да снимам тази игра. Аз вече доста се развих. Начало пари век. И 10к съба. То всеки се отрапва. Пускай денят. Аре, 51 ден ще е последен. И още няма да взема точка, трябва да ми още клипа. Много мрази ти, бе. Той е толкова сега. Аре, един basic. С таг видео. Плюс cooking видео. Ти де факто се трябваше, ако снимаше по 3 дена, да сега трябваше да си да... Доста по-малко ти. 35 някъде. Тук почти 10к, тук 4, тук 7. Ето 10 300 сабскрайбера. Снимаме на Need for Sleep. Снимаме на Need for Split. Split Sleep, да. И това ще е. Само ще преспиме и ще сейвам играта. И мога да направя днес клип на Рояле. 3к са ми достатъчни от този клип. Даже и повече. Приятели, аз бях Димо, при мен беше Мимикила. Това беше от този клип. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се, дайте плюс, някои клипове за... Но то си тих, имам време и довиждане.